Здравейте на всички! Идеята за пътуваща работилница е следствие от идеята, която работи вече повече от година. По-малко от година. От началото на тази година започна. Пътуващата работилница е следствие на фабриката за градско изкуство. Как да се сменя слайдовете? Мерси. Така започнахме, нямахме никакъв опит и не разбирахме нищо. Правихме различни неща за града и това са едни от тях. Една врата до работилницата ни, библиотека между листата. За фестивал София Диша сте виждали този москвич. Самата идея за фабрика за градско изкуство започна от тази вишка, полицейска карулка, която за да ремонтираме, за да изглежда по този начин, трябваше няколко дни да стоим под нея с всичките си материали и инструменти. Беше винаги трудно вечерта и сутринта, за да закараме всичко там на място и да го откараме. И така стигна до идеята да се направи фабрика за градско изкуство. Някакво място, на което да работим, работилница. И така стигнахме до тук, до този проект, който е в Студентски град. Това е проектът, който за сега най-много ни е затруднява, защото е много далеч от работилницата ни, за да закараме всичко, за да се превърнат тези катерушки в тези беседки. Ни отнемаше много време, много енергия, защото това нещо трябваше да се закара по някакви начини до там. И освен това и липсата на ток беше много решаваща. Други неща, които може да се влизат в града, са тези пейки. В общи линии с такива неща се занимавахме една година, правихме неща за града. Това нещо, което вдъхновява идеята за пътуващата работилница, идеята не е нова, идеята е комплексна от много неща, които се случиха през тази година. Както ви казах в началото, започнахме без нищо да разбираме. Това, което лека по лека научавахме и от което дойде идеята, това са две метростанции в Париж. Това е нещо друго, което е вдъхновило нашия проект, този проект, в който сега участваме, който пак казвам не е някаква оригинална идея, това е някаква комбинация от неща, които научаваме. Това е една спирка, която група трансформатори преправиха. Това е един войнишки паметник. Една група от Костинброд оправиха, боядисаха, въобще погрижиха се за този изобщен паметник в района. Това е също едно от нещата, с които взехме пример. Това е бус на София Диша. София Диша фестивалът се прави от двама души, които са млади и супер надъхани и по нещо, което имах възможността да съм повече време с тях. И това нещо, което научих от тях е, че с един бус и много желание може да промениш София до неузнаваемост. И друго нещо, в което това нещо еволюира, е когато гледах през прозореца тази гледка. Това е камионът на Кока-Кола, който зарежда много често, може би не всяка сутрин, но зарежда магазините в района. Той спира за 5 минути, 3 души слизат и зареждат всички магазини в района и си тръгва. И когато го гледах, си мислих как тези капаци, които се спускат нагоре-надолу, че в общи линии този бус е малко по-съвършен от пожарните ни автомобили, за жалост. Както и да е. И нещо, което е основно, още в 6-7 клас ни заведоха в музея на МВР, където ни разказаха за ето този бус. Този бус е един бус в Любляна, в Словения. Ние си мислим, че сме много зле, че сме на кръстопът и в общи линии тук се концентрира трафика на наркотици, но всъщност там се оказва, че положението е по-зле и проблемът с наркозависимите е по-голям. Там има един такъв бус на една фундация, неправителствена организация Стигма, който бус обикаля из столицата, има си определени места за срещи в определен ден от седмицата, в който този бус спира, говори с наркозависимите, дава им стерилни игли и спеницовки. В общи линии самата им идея е да се погрижи за един наболял проблем в града им. Ние не се концентрираме върху този проблем, но това е един доста добър пример как с един бус обхващаш един такъв проблем. Самата идея е следната. Мобилната работилница е един бус с двойна кабина, за да може да поберем всички, за да не трябва някой да ходи с градския транспорт. Бусът трябва да е нещо ето такова, нали, това е минималният вариант за този бус, за да може да се избегне ето тази хамология. В общи линии, за да преправим тия пеки, на които много хора се радваха, успяхме да ги преправим, защото бяхме много близко до работилницата. Работилницата ни беше много близо до градинката с едночисленици, но си голям хамология дори това, нали, за разстоянието от 100 метра да пренесем всичко това на ръце. Въобще да не става дума за нещо от сорта на Студентски град, както последния пример. Друго нещо основно е генератор, който произвежда ток, за да си спестим
ето този труд, който беше на ръка, рязахме с трион, върнахме се в камерната ера и затова еволюирахме в тази идея. Добре. Така, и стълба, естествено, сега по-бързо за идеята. Стълбата, естествено, спестява много неща и основни инструменти за работа. Така, основният таргет на работилницата на мобилната работилница са ето такива места из София, които са по крайните квартали, които са далеч от центъра, които са далеч от нашето внимание, през които те са далеч дори до вниманието на хората, които живеят около тях, защото те там само си плащат градския транспорт и изчезват на работа, но идеята е, че може да ги превръщаме в приятни места, примерно ето тази инженерно чудо, тази пейка и всякакви ето такива занемерени места из София. Също един друг проблем, особено за хора, които разнасят поща или са за първи път в града или търсят свои приятели, липсата на номерация или по-скоро избледнялата номерация, надрасканото върху номерацията на блоковете, с която също може да се погрижим по този начин. И входовете, например, този вход е много скоро ремонтиран, той е ремонтиран от преди 2 години и вече е надраскан. За такива неща може да се погрижим съвсем спокойно. И нещо основно, съществено доста, са едни ето такива места из София, които, за съжаление, дори и при голямо желание е много трудно да се регулират. Са едни такива опасни места, които са предпоставка за една от най-смешните гледки, спъваща възрастен човек, която все пак е супер недопустима в града. И в общи линии това, което може да се предложи е да се превръщат такива места в едни приятни места из София, в периферията, там където по-рядко се случват такива неща. Пълно е с въздуховоди, с занемерени катерушки, освен това има много варианти за различни шрифтове, за изписване на цифрите на блоковете по различни ефектни начини, включително такива, при които тези надписи ще бъдат доста по-четливи, отколкото в момента. Това нещо тази идея, практичната и част е това, че примерно неща като тези катерушки, въобще спирките и всички неща, които трябва да се премахнат, стоят някъде и залежават на някакви складове, освен това има разходи по тяхното превозване до тези складове. Всъщност те могат да си стоят на място и с сумата, която ще е необходима за тяхното пренасяне, могат да бъдат превърнати в нещо доста по-приятно. За пример, как тази идея, тъй като е за дългосрочен план, може да започне да възвръща ресурсът, вложен в нея. Ето също беседката. Тази беседка след нея ни намери жената, която държеше това кафе. Искаше да ни направим интериора, направихме интериора, тя ни препоръча на нейната приятелка, която пък има цветарски магазин, чието метални капаци ние изрисувахме пак. По същия начин ще се случи с входовете най-вероятно. Има си събрание на входа, те си имат каса и със сигурност ще има желаящи от тях. Това ще има някакви възвръщаемост, тъй като все пак живеем в тази епоха. Също така, това е един друг пример, пак, по същия начин как може една такава штора, която е пак надраскана, да изглежда така и този вид я задържа доста по-дълго по този начин. По същия начин това нещо беше в центъра. Този трафопост, който е химическо чистене, пък е в Дианабад и изглежда по този начин. Ето такива неща. Ние провокираме хората с работата си да имат интерес към нещо, което може да се нарече изкуство. Тънкият момент идва, когато имаме и социален характер на тази идея. Тя не е просто за да прави някакви творчески акции. Тази идея е насочена пряко към тези хора, които чакат на спирката. Тези хора не забелязват спирката, тя вече е спряла да ги потисква отдавна, ако изобщо някой го е правила, те отидат просто на работа. Но едно от най-вдъхновяващите неща за тези нормални хора, които преди 20 години пред очите им хора на нашата възраст тогава са изчезнали от страната, в момента най-вдъхновяващото нещо е да видят как те работят заедно и правят нещо хубаво и креативно и са останали тук. В общи линии по този начин ще успеем да променим тази физиономия, която не си личи тук още. Както и да е. Също така другия социален момент е ето тази акция, която е от вчера. Това е един експеримент. Искаме да видим дали кошарите ще се навият да им гладисаме количките да бъдат по-свежи. Те се навиха срещу пещерска за 3 лева, 2 цигари и 2 банана. Друго нещо е, пак по същия начин, ето работещи млади хора. Естествено има и подход. Избираме един подход, който да бъде, за да може да възпитаме по някакъв начин някакъв по-такъв позитивен начин на мислене. Все пак трябва и подходът да е правилният. И все пак имаме един изпитан метод, който може би е малко грубоват, но върши работа.
едни ето такива табели, които ние можем да разлепиме, които да изглеждат по гордо такъв начин. Нали, тези табели, естествено няма да разлепиме тях, но те вдъхновиха ето такива, нали, ето една табела призоваваща за еволюция, една табела демонстрираща как можем да бъдем практични с боклука и една такава за домашните ни любимци и децата. Времето ми свърши, това са другите картинки. Така, финални думи само, нали, защото това ми е край, извиняйте. Сега, ако нали, това ви се струва малко като работа, нали, тази работилница ще обикаля, ние ще избираме някакви места, които да променяме, но ако това ви се струва малко, вариантата и София, вече имаме и нагледни примери, че може да се правят някакви по-големи неща. Ако вие мислите, че може да направим нещо по-голямо, все пак не забравяйте, че разполагаме и с алпинисти. Много благодарим. Трябва да